Трета полезна проверка, така бих казал. Не ме интересува резултата, знаете. Има подобрения в играта, имаше и добри и лоши моменти. Лошото е, че пак допуснахме два много лесни гола да ни отбележат. Доброто е, че вече и ние вкарваме голови. Няма да кажа нищо много, че пак изпускаме доста положения. Искам да похваля целият отбор, всички, които така влезнаха, дори и те на смени, които започнаха матча. По време на матча така имаше проливен дъжд. Поведението им, игровото поведение беше много добро, много се стараха. Проявиха и воля така на два пъти да изравним резултата. Съвсем закономерно щеше да бъде да победим, но както казвам, не са важни в този етап победите. По-важно е така да вървим нагоре, да чистим и грешките. Радостното е, че така не допуснахме повече от грешки, както в предишните мачове, което означава, че вървим напред. Вчера веднага след мача правихме възстановяване, тъй че днес имахме сутринта стъпителна така тренировка и сега обядваме и тръгваме след половин час в Алания, където тук е по-близо. Половин ден свободен така имаме да си видят, да разгледат, да купат сувенири, да нещо за вкъщи за семейството. До вечерта, 4-5 часа, ще им дам така пазарен ден, дето казва.